Здравейте, аз съм Марти и сега ще ви покажа гръцката граница с българската. Ето ги знамената, че напускаме Гърция. След малко ще се ходи в Златоград. И ето, вижте. Това е пункта при Златоград. Вижте, леле. Колко е красиво само. Уау. Леле. Но пък има голяма опашка. Вижте сега как ще минем. Ето го ЕУ, Европейски съюз, Република България, Република България. И вижте тук знамената за България и Европейски съюз. А в тази къщичка митничарите живеят. И вижте, хубавата гранична природа, но няма да ви показвам за границата, но пък това е достатъчно. Но пък това вече е достатъчно. Чао, чао, ще се видим скоро!